Така че в случая тази, ако кажем, че е инсценировка, тя върши работа... Казваш думата инсценировка. Много неща сочат към това. Тя върши работа на ДПС определено, не толкова на Касим Дал, защото заздравява редиците, защото превръща Доган в жертва, в герой и той вече театър. Между непоклатим. трябва да ви кажа, че 90% от коментарите във Фейсбук, много коментари, хиляди са вече, цирк, инсценировка, политически театър. Да, защото хората си задават същите въпроси, които и ние тук си задаваме и гледат същите факти. Газов пистолет, криминално проявен. Какво се случи обаче между нас, вътре в държавата? Това може да стане причина за етническо напрежение. Това може да стане... Речта, между другото, на Лютви Местан беше изключително трагична, патетична. Това може да стане повод за нова вълна демагогия, в която да се говори как националистите, т.е. ние, всяваме напрежение, което е абсолютна лъжа и мръсотия, и да подемат отново тая песен. Да се заговори за език на омразата, дръндрен и други глупости, при положение, че цялата случка и театър се разиграват в рамките на ДПС, която, аз съм казал от много години, това е една мафиотизирана структура, не е политическа партия. Повечето партии са такива. Сега, искам да ти покажа нещо, да покажа на зрителите. Надявам се, че имаме връзка с село Дръндар, родното село на Ахмед Доган. Там е Цветелина от нашия екип в ролята на репортер. Какво виждаш, какво се случва в село Дръндар? Те от нашия екип разбраха, че нещо се е случило с техния човек Ахмед Доган. Как ви посрещнаха там, Цветелина? В момента се намирам пред къщата на Ахмед Доган. Неговите близки бяха видимо разстроени, дори излезнаха и нападнаха екипа ни с думите: "Вие знаете ли кои сме ние?" Майка му дори взе дърво и ни нападна. Опитаха се да ни изгонят, а ние бяхме паркирали просто на улицата. Това се случи преди малко. Днес се свързахме и с кметския наместник на селото, която отказа да коментира, дори отказа да ни съдействат да намерим хора, негови близки, защото, цитирам, каза, че госпожа Доган ще бъде разстроена. Да, това е логично. Въпросът е, че защо така и посреща? Обясниха ли защо са ви ядосани точно на вас, на нас, журналистите? Първите, които им обръщаме внимание, реагирахме толкова бързо. Това ли е къщата на Доган? Сестрата и майката на Доган излезнаха пред къщата и когато разбраха, че сме журналисти, ни нападнаха без логично обяснение. Без да сте ги провокирали. На какъв език си говорите с тях, между другото? Те разговаряха с нас на български, но когато отидохме на центъра на селото, за да намерим някой, който да коментира случилото се, хората отказаха категорично, беше ги страх и започнаха да си разговарят помежду си на турски. Така, от какво ги беше страх първо хората? Казаха ли от какво ги е страх? В смисъл, страх да коментират нещо, което се случва с виж политик България? При моите въпроси аз им зададох няколко въпроса. Само един човек започна да ми отговаря на български. Каза, че Ахмед Доган е добър човек и направил много за селото, но не желая да го коментира. Тук просто никой не желая да коментира пред нас каквото и да е и започнаха всички да разговарят помежду си на турски. Така, последно, Цветелина, какво точно, искам да цитираш, какво точно казаха сестрата и майката на Доган? Сестрата излезе, за да успокои майката, но когато журналисти се обърна към нас с думите: "Вие знаете ли кои сме ние? Знаете ли какво се случва с детето ни?" Може би в някаква степен се прави, защото те са под напрежение. Предлагам ви да не им досаждате повече, да ги оставите на мира. Въпросът е защо пък в цяло едно село никой не пожелава да говори с екип български журналисти. Езика ли е проблем? Кое е проблем? Какъв е този страх? Дори кметския наместник си изключи телефона и не пожела изобщо да се срещне с екипа ни. Благодаря ти, Цветелина. Има такива места. Ти не знам дали ходиш на такива места, но има такива места, където не говорят български, никой това не е се причина. действа. Тя каза, те говорят, само един човек може да говори български. Да не привлечаваме, сигурно могат. Но... Тук трябва да се върнем към политическата същност на въпроса, към гората, а не към дървото, защото дървото сега е случка, те са вторачени в нея. Политическото присъствие е ефекта от управлението на ДПС. Това е партия, която беше 3 пъти поне в властта и пряк мандатоносител.
след последното управление на ДПС с Тройната коалиция, ГЕРБ се заканваше, че ще разнищи цялото им управление, ще ги съди и ще вкара хора в затвора. До тук нищо не виждаме подобно, напротив, те продължават да бъдат толерирани. Нека да пуснем рекламите, че по задължение трябва да пуснем преди 5 и продължаваме след малко. Благодаря ти. Още малко продължаваме с лидера на Атака с господин Волен Сидеров. Идват избори. Как изглежда следващия парламент на фона на това, което виждаме? Атентат. Да, точно това е за мен най-важният въпрос, общо политическия. Казах вече, че ГЕРБ не направи нищо, за да разследва ДПС, тяхното управление, министрите им, които бяха на най-доходните министерства, земеделие, околна среда. Там са огромните пари, както сега виждаме, най-големите скандали са там. Не бяха разследвани, не видяхме човек да бъде осъден от ДПС. Така че това сплотяване на редиците, което сега със сигурност ще настъпи, в ДПС. То ще направи ДПС по-силен фактор следващия парламент. По-представени. По-добре представени и по-силен фактор. Да. Тоест една възможна подпирачка на ГЕРБ, защото ГЕРБ всички сме убедени, че няма да вземе мнозинство, ще има нужда от подкрепа. Кой да ги подкрепи? Сега, ГЕРБ и Борисов не са толкова глупави да правят открита коалиция с ДПС. Те ще направят скрита. Тоест ДПС ще ги подкрепя с разни гласувания. Скрито покрито, също което ще получава някакви облаги в властта. Че за това не ги е закачал Борисов до сега. Сега те порастат малко повече. Сега те си правят имиджа за да си платят редиците, справят се с опасността късим дал и отиват с по-добро представяне на следващия парламент. Трябва да признаеш, че и електората на Атака също ще се вдъхнови от тази ситуация. Не, тази теория за свързаните с качени съдове, тя е така спекулираща, защото ДПС от 90-та година в парламента, ние сме от 2005-та, преди това ДПС си действаше по същия начин. Но за електората на Атака е важно да се обедини около първата политическа партия, която влезе с националистическа, патриотична програма. Водиш кампания вече в момента. И тези, които са с претенция да бъдат националисти, да признаят това, да го приемат като даденост и да не правят сечено на Атака, защото с това правят услуга на враговете на България, а да помислят как точно да осъществим единството на националистите, за да бъдем добър, също така да бъдем много добре представен фактор в следващия парламент, за да може да бъдем коректив на едно ново колониално управление, което се очертава. Сидеров казва на електората си: стягайте се, защото ДПС ще вземат още и още заради тази ситуация на изборите. Най-вероятно ще е така, да. Благодаря ти. Трябваше да задаш някакви въпроси на Цветанов и на Бойко, искаше да кажеш няколко неща. За Цветанов е ясно, че трябва да отговори защо човек с условна присъда е делегат, защо не е в затвора. Борисов, защото сега не се произнася върху това, което се случи, кой ли не се произнася. Между нека всеки, който иска да говори от правителството, да се чувства поканен. Преди малко искахме поне Вежди Рашидов да дойде да каже две-три думи, защото той е изключителен авторитет, освен това е и Стужка по тако. Благодаря ти още един път. Чакаме. Никой от правителството всъщност не се е изказал. Сега нито президент. Кокинов все пак се обади. Той е прокурор. Да. Благодаря ти още един път. Сега надявам се да имаме връзка с НДК, залата на конференцията. Ще видите Фелис Хюсменова.